Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин министър, по Националната програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти за 2024 са одобрени 17 проекта, а по Програмата за финансиране на изграждането и обновяването на спортни обекти държавна и общинска собственост за 2024 са одобрени 26 проекта. За всички тези одобрени проекти обаче не бяха включени средства в бюджета за 2025 година. Ще има ли за тези проекти някакви финанси? Как трябва да работят съответно хората, чието проекти са одобрени? Ще трябва ли те да кандидатстват пак или с одобрените им проекти, на база одобрените им проекти ще им бъде отпуснато финансиране? Уважаеми господин Вешев, уважаеми народни представители, миналата седмица съм изпратил писмо до министъра на финансите госпожа Петкова да бъдат осигурени средствата по двете програми, които споменахте, не в пълния обем. Поисканите средства, които според експертизата на Министерството на финансите могат да бъдат отпуснати от централния бюджет, са 25 милиона лева. Имам уверението на колегите от Министерството на финансите, че в средата на месец юни ще получим средствата и на база получените средства трябва да направим класиране на одобрените проекти, които Вие споменахте. Няма да бъдат покрити в пълен обем. Ще се направи класиране на въпросните 17 и на въпросните 25 проекта. Тоест да разбираме, че една част от проектите няма да получат финансиране. И може ли тогава да ми кажете на каква база ще бъде определено кои проекти ще получат финансиране, кои няма да получат? Не е приключило класирането по програмите. Когато приключи класирането, това са допуснатите проекти са одобрени и са допуснати. Предстои класиране. Трябва да приключи класирането и когато приключи, ще ви запознаем кои са финансираните обекти.